Either four, right? I have 8, 7, 6, 5, 4. Mega strana. Momento vobi Karen despreo stop stop and go. Karen stop and go, yeah. Stop cover, stop. Go. Момента постигането е Тодор Томов. Юрий Тренчев с 3 номер, Анатолий Иванов. След това е Мирослав Русев, Сърника Кошаров, Сигиден Манев, Осел Лучев и Владо Джоков. Накрая е Диан Котев. Измина една минута. 4 минути до края. Продължава да води Тодор Томов. Начало. Тодор Томов, Юрий Тренчев, Анатолий Иванов. Далит Кокошаров, Косо Лучев, Мирослав Русев, Владо Джоков, Сигиден Манев и Диан Котев. Първи продължава да е Тодор Томов с номер 4. Вече втори Анатолий Иванов, трети е с номер 3 Юрий Тренчев. От отбора на Синали Шумен. Номер 4 Тодор Томов, номер с цялото купе Анатолий Иванов, номер 5. Юрий Тренчев. 2 минути изминаха, остават 3 минути до края. Продължава да води Тодор Томов, Анатолий Иванов, Сърника Кошаров, Юрий Тренчев. В момента Сърника Кошаров излезе на втора позиция, първа позиция Тодор Томов с номер 4, втора позиция Сърника Кошаров с номер 6, с номер 5 Анатолий Иванов и с номер 3 Юрий Тренчев. Чаква много съсмески. Продължава класирането да бъде Тодор Томов, Сърника Кошаров, Юрий Тренчев, Анатолий Иванов. Има борба в момента между номер 4 и номер 6 за първата позиция. Калин изпревари Тодор. Тодор в момента е на втора позиция с номер 4, първи и Калин с номер 6. Владо Джоков много спортници пусна и двамата лидери в класирането. 3 минути и 15 секунди изминаха. Продължава да води Сърника Кошаров. Втори е Тодор Томов. После трябва да пропусне с модела Сечея. Благодаря. Много ти точно. Боце, това е лидерът втория класирането. Финалното до края води Калин Кошаров, втория Тодор Томов, вече третия Юрий Тренчев, Анатолий Иванов и Владо Джоков. Четири минути и 30 секунди, остава 35 секунди до края. Продължава да води Калин Кошаров, следва го Тодор Томов. На трета позиция е Юрий Тренчев с номер 3. 30 секунди до края. Калин Кошаров с номер 6, Тодор Томов с номер 4, Юрий Тренчев с номер 3. Това са водачки за момента.
Галин направи 21 бутилки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Остана само да Жало Гьоков да финишира. Мирослав Рупов, всички финишираха. Благодаря, проверете моделите за техническа проверка. Почти 5 минути за зареждане на батериите и ще проведем втория финал на Електрик Тим. 45 минути почивка.